Здравейте, хора! Ние сме Сузи и Рени, за тези, които не ни познават. И така. Всъщност, ако трябва да сме честни, това е първият клип, който снимахме някога, но решихме да не го качваме, защото ни беше срам да говорим пред камера. Не, че сега не ни е. Просто свикваме, така да се кажем. В следващото видео ще ви покажем с какво се сблъскваме ние всеки ден. Да, когато си имаш сестра, се сблъскваш с нещо, никога не ни е скучно. Ренета, веднага ела тук! Ренси! Хайде, близнацки, нали? Ренси, близнацки, нали? Да! Хайде, Ренси! Хайде, Сиси! Какво става, Сиси? Ами, нищо, обичам се. Ами... чудех се дали това ще обичаш? Да, така мислех. Сигурна ли си? Вземи. Благодаря. Брат, това ще го идеш ли? Ето. Просто го вземи. Все това. Еле, видя ли го новото момче в квартала? Много е хубав. Да. Поздравя. Първа бях. Ти винаги си първа. Брат, не станахме ли големи за това? Ако ви е харесал клипа, дайте палче нагоре. Долу в коментарите напишете дали имате брат или сестра, който или която ви володява, защото тя много обича да ми лази по нервите. И се абонирайте за нашия канал. Да, ако искате се абонирайте за нашия канал.